Costa tošenca. Sem rozsit, vai. Teď je Petr čas má na Sleeping Dogs. Tak a eto, subujeme se v apartamente, ni tu vidíte. Така, не съм снимал сигурно от седмици. Сори, тоща. Превъртях Трайм 2 между другото. 35 епизода и ще гледам да я кача нея първо. Бе, имам някакви тъпи проблеми сега с личния живот. И призовавам всички тоща да убият виновника за това. добре, няма. Шегувам се естествено. Без убийства. Сега... Е, как си? Така, и ще... Сега ще цъкам на Sleeping Dogs. Май наистина съм с такъв някакъв тренер. Не знам с какво съм. Нямам представа изобщо за какво става дума. Но... Сега тук ще се взема колата, ляв контролер. Така... А, не! Абе, та пак искам да си купя... Ето се... Ай... Как да хвърля тъпото оръжие, бе? Не! Чакайте, извиняйте! Точно, сигурно сте се unsubscribe-нали повечето. Сори, ама... Добре, кое не разбираш от това, че искам кола да си взема, е гати? Не, каква е тая музика умрява? Така, сега ще отидем на картата и ще маркнем, така да се каже, Stick Up and Delivery. Добре, значи Stick Up and Delivery, е това ще направим. Добре. Сега ще следваме GPS-а. В Хонконг трябва да се движим от лявата страна, защото тук китайците са много объркан народ. Иначе както... Ай, стихвай тази музика! Не, арева сега да ми пизила, стига го пусти. Бива ли такова нещо? Как може такова нещо? Car music! А, така е. Не ми трябва музика, ега, тя ще ви пея. Не, сега ще ви пея. Ветрове! Гонят ме през нощните... Много яко радио. Кларери. Скорто бит. Не успях да се подобя рекорда от 15 секунди без да се бусна. Така, много е гадно между другото при завиването, виждате. Като дам на дясно и камерата завива на дясно и някакво такова много смотано гадно такова тъпо. Clean drive, your score 5. Така, сега ще се срещам с Away. Всъщност играх тук малко от тази мисия, но не успях да я мина, защото управлението на кулите е толкова тъпо. Добре ли си, Away? Изглеждаш като едно фекаличе. Джаки, просто малко е досън. За Уинстън! Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right. You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it. Totally, man. It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yi, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days? Shit, yeah, there is! Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in. Well, that's good for Dog Eyes, but that might be too much for too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass. It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level Lunyan looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that. You'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston. Or us. Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught. Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in. Time to move up in the world. Yeah, bitch. Така, сега ще ходим при... Where'd you get the van? Dog Eyes. Някаква пратка имат. Така, корабна пратка. I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend. Изпреварвай, е тук между другото, наистина движението е ужасно, има адски много коли. И мотори, да не. Ооо!
Тук определено нямаме за моето каране този град. Усещам, много са тесни уличките. Опа! С дясно копче. Това е яко. С дясно копче все едно крадете кола и така нататък. Между другото, нали имах оръжие, защо сега го нямаме? Кажете, за кого ми го взехте, конфискувахте, нямате полицаи тук. Така, ветрове! Гонят ме през нощните кораби. Така. Аре. Кадичи Фуди, защо ми взимате храната? Аре. О, мале, вземи. Чай сега, лати. Така, ти идваш тук. Опа. Така, ти идваш тук. Казана. Добре. Ох, как го хванах. И ти идваш тук. Само да не ме прибият, защото... Ех, не успях да се... Не пусти ме! Бягай! Нямаш ли някакво оръжие? Така, мене съм отворен. Аре, поеме. Поеме го. Добре, бе, защо? Защо толкова много? Е, поне имам... О, вече съм в... Супермен! А, така, бе! Мали... Мали! Чупим крака, всичко! Джеки! Ох! Направо си боли понякога! Опа! Не! Естествено, че съм хардкор, брато. Какво смислиш? Така. Сега един ще побягне с колата. О, хора, ще се постарая на максимум да стане работа. Всъщност не знам сега ако запаметя дали ще мога после да сейв. Не отгоре. Така. Резюме. Едно от яките неща в тази игра е, че нали, не като при GTA, точно нали, да ги настигате, някакво такова тъпо. $31 ми дадох, защото босах това. Сега. Това какво не мога разбра... Това нещо като да занеса колата. Опа, не е така, бе! Take out the escort card. А, така, ето е, поеми, нещастик, сега си ти. Мале, не се обръщай. Добре, хубаво, че играта е малко по-дървинчка. Давай, аз разбрах. Сега гледай. Просто полицая, гледаш какво те прави. Ема, колко трябва да го преследвам? Ой, сега. Ела сега, брат. Ела. Ела, ти чук на задницата. Чао!
Get them! Аре, Уей! Да, мерси, че ми казахте какво ще там е с Уей. Специално този дед го написа е тъпанар. Блокирах го вече. Моля ви, не спойлвайте играта, какво ще става по-нататък. И някакви такива подобни тъпоти, защото на хората, които не са гледали играта как се превърта, все пак да ми е интересно, пък и да ме е сега. Тъпо ще ми някакво, няма да се разрева, примерно. Апа. Ако кажете нещо тъжно, няма да се разрева, като остане, или пък няма да се смея. Дай да ми е забавно повече на вас. Не, на мен. Дарай на мен. Ако ми е забавно на мен, на вас ще ми е забавно така мотни роз. Добре, мерси тоща. А вече го настигам, вече мога да го убия, явно. Отдаваш ми гач! Ома колко си! Колко си съобразителен, мано! Така, още един път! Язве, чак се, уплюх си целият лаптоп направо, тая мисия ми... Не ми трябва ник... О, някакви часовници вземаме. Бях и болен малко тези дни, затова направих клипа, надявам се да не се разболе. Drive to top glamour imports. Е, да бе, как да ли падна? Това малко ми напомня на GTA San Andreas. Често ли е? А, успях да избягам все пак. Леле, извинявай, пича. Ай, с тя си се правил на умрял, поне пусти пари като мираш. Иначе си безполезен. Гаден, безполезен жълт турко. Малко... Малко не разбирам това за какво е контрола, но така буства ни леко. Ууу, с едно даваме газ изведнъж. Ние че готвим, че мога да имаме всяка кола. Също си исках да ви покажа и какво представлява нашата кола. Ай, на границата с Румъния, сега ще се продадем стоката. Е, гати, колко я блъскаха тя, че стак барсак, бе. Пак уж от Китай произведено. Мерси. Мерси, браточка. Еми, тоща, мисля сега да ви покажа само ако... Ооо, какво съм с VR. Я чай, как спуска. Така. Пускам S... О, моторче ще му взема. Какъв е там? Така, сега ще търсим паркинг. Какво бе? Абе, я бягай от тук. Няма сега. Сега искам да покажа на тощата нещо, ежо, турко. Чай сега. Само ако мога да намеря от тези гаражи, нямам представа. Даже не знам как са обозначени на картата. Само да видите какви коли имам, нали, принципно не би трябвало да има коли, нали така. Ето е тук. Да, можеше да не си го отбелязвам, не съм чак толкова момент. Сега, ето тук е паркинга. Имам бе, пич. А, може и да не мога да взема. Ето, гледайте сега, това са ми колите. Това. Това смешното, това, така, какво искате? Това ли? А, знам, че не искате това. Ами, аз ще взема полицейската. Малко, наистина, сено имам някакъв, определено имам някакъв тренер, не може да ти дадеш. Остава. Направо, гледайте. Нико Белик в Китай.
О, даже чувам... Иха, чувам даже какво се казват полицаите. Добре, вижте, това е готина е колата сега, колата си говорим, чай сега да я паркирам, опа. А това защо става така? Не бе, чакай! Еми точно без искам влязох в някаква мисия, сега ще... Сега ще търпите се, какво да направим? Take off. Какво се може повече трячета да убивам? Пълни! Така! Някой друг! Piece of shit! О, е! О, е! Хедшот! А, добре, умри! Сега ти си такъв. Ууу, какво беше това е? Не е колата. Колко бих вече, аз не знам. Е да го бия! Така. Ема няма... вероятност да ме убият за сега. Айде уби го, бе! Каската, каската! О, е! Хедшота си! Така. Това е нояка мисия, вземи това хедшот! Не! Малко контролите са объркани. Аре, поемай. И още три ади. Вау, колко са е? Зато и да не е, докато искам аз да спра. Хедшота поеми, пич. С ляфт контрол презареждам. Поеми хедшота. И това меш, да, и това е хедшот. Знам, че малко съм злено, докато свикна с играта, ще е така. Така. Ай, хедшота пак. Браво! Браво! Това не беше хедшот, но няма значение. Duck inside to get some more clips. Как се буста? В кота. Остава даун. А, не, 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 чакай, не ти. О, това беше супер яко. О, това мога го правя колкото си искам. Леле. Идват още много, не знам колко останаха. Мали. Не са! Това е супер забавно. Точно за вас е това. Толкова лесно изглежда вече. Аре, ти! О, добре, добре. Играта е определена много яка. И колко още трябва? Изобщо има ли край това нещо? Аре се взел тази магистрала, ай пич, искам да се прибирам. И поставя пак 50 минути. Ай хедшота! Не сега, не сега, не сега. А, тъй, поеми тоя тайршот. Ооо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 
Чакай малко! А така? Ужас! Къде се набрях и аз сега няма свършване тази мисия? Мало, не сте до кога ще свърши тази мисия? Перфектно! Така е, така е. Давайки ми по гумите, не знам. Просто... Аз ти не е забавал някакси така. Много, много добро се го направи. Не, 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 не бягай. А, свърши вече. А, не, не, свърши вече. Да, това определено си смятам, че не аз свърши никога. Аз без искам тази го в тази мисия, защо трябва да? Плави! Добре. Ти че дед караш колата, аре да спираме, а? Уу, най-сетне, мале, каква беше тази мисия, бе? Ужас! Ужас, човече! Така, пичове, тоща, моща, ще видим следващия клип. Надявам се този да ви е харесал. И мисля, че ще е настраща игра. Ще видим. До тогава!